Здравейте и добре дошли в единствената новинарска емисия, която бих ви препоръчала да гледате дори по време на отпуската си. А днешните новини като хората са космически. Преди три седмици ви съобщих за три международни мисии до Марс, планувани за това лято. В рамките на 11 дни и трите стартираха успешно. И макар да са много различни като изпълнение, и трите мисии търсят отговор на един въпрос. Възможен ли е живот на червената планета? Първа беше сондата на Обединените арабски емирства, която беше изстрелена на японска ракета от центъра Танегашима. Това е първата арабска космическа мисия до Марс. Казва се Амал, което означава надежда, а основната й задача е да се изучава времето и климата на планетата. Учените, построили първата сонда на емирствата, постигнаха успех за много кратък срок. Програмата стартира само преди 14 години в страна без никакъв опит в космоса. Само три дни след Обединените арабски емирства и Китай изстреля своята сонда Тянвън-1 към Марс. Името на безпилотния апарат означава въпроси към небето едно и беше изстрелен от космодрума Ванчан, намиращ се на остров в Южен Китай. Това е първата самостоятелна мисия на Пекин в друга планета. Тя трябва да продължи 90 марсиански дни, което се равнява на 3 земни месеца. След това сондата ще се опита да кацне на конкретно място на червената планета – равнината Утопия. Сондата носи различни научни инструменти за изследване на атмосферата и повърхността на планетата за следи от вода и лед. На 30 юли тръгна и третата мисия към Марс за това лято. Американският марсоход Perseverance беше изстрелен от космическия център в щата Флорида на ракетата Атлас. Той тежи над 1 тон, има 6 колела и ще събира проби от скалите и почвата, които ще бъдат пратени обратно на Земята. Марсоходът се очаква да кацне на Марс през февруари 2021 година. Така, юли се оказа месец на мисиите към червената планета. Но няма как тази емисия новини да бъде завършена, без да споменем успеха на първия частен играч в космическото състезание – SpaceX. На 2 август астронавтите Боб Бенкен и Дък Хърли успешно се върнаха на Земята на борда на капсулата Dragon. Астронавтите на НАСА излетяха на 30 май на първия космически старт с кораб на частна компания. Това сложи край на периода, през който НАСА разчиташе на руските ракети и капсули за изстрелването на астронавти до Международната космическа станция. А първото успешно партньорство между държава и частен изпълнител в лицето на компанията SpaceX на Илон Мъск постави началото на комерциализирането на пътуването в космоса. Така че не се знае колко скоро всъщност ще можем да си купуваме билети за полети в космоса. От мен, Теодора Бързакова, пожелавам и на вас една космическа седмица. И до скоро!